Весела е студентка в трети курс Софийския университет Свети Климент Охридски, специалност библиотечно-информационни науки. Самата Весела Василева разказва, че задачата и в този клуб ще бъде да събира информация за всички културно-исторически обекти в България, които ще влязат в специално разработвано географско приложение. Като цяло дейността на самия клуб занимава се с различни експедиции, научни експедиции, които се правят на територията на България, в които участват археолози, различни научни изследователи и хора от академичните среди. Идеята е да се работи по проект програма «Приятели на българските съкровища», като трябва да се включат различни културни институции, природни и исторически обекти от страната с цел дигитализация и предоставянето на онлайн достъп до самите обекти, за да могат туристите, когато идват в България, да получават информацията предварително. Нали, съответно, самия проект се обработват различните по вид документи, каталогизират се. Този клуб е национален. Доколкото знам, работим за международния клуб ЮНЕСКО, който е, нали, организацията под покровителството на госпожа Ирина Бокова. Но това е само за България. Към момента участниците в него са предимно, както казах вече, българи, нали, преподаватели, изследователи и също така много студенти. Идеята основно е да бъдат включени максимално много студенти и учащи, които да навлязат в тази посока на дигитализацията. Приложението на ЮНЕСКО за България ще бъде издадено освен на български и на руски, английски и немски езици и ще има мобилна версия. Първата експедиция по проекта ще бъде в Бургас и ще започне работа на 30 май. През 2017 година ще бъде събрана информация за обекти на територията на областите Бургас, Силистра и София област. Събраната информация за културно-историческите забележителности в трите области ще бъде включена в края на тази година в географското приложение. Всяка следваща година то ще бъде допълвано, докато бъдат обхванати всички области. Казанлък е включен в проекта за 2018 година.